Папагал. Летял съм в небесата, ти като искаш това в курника. Хванал съм ключа, като са ми правили прощапулника. Не ми се занимава да убивам при смехулника. Отварям профила му, гледам бахти баламурника. Леко си изпържа, мочи мязаш ми на паприка. И на ръката и в устата имаш куца реплика. Не съм от Бургас, ма песни правя като фабрика. Нямам телевизия в нас, но съм всяка рубрика. Първи между куци чувствам се параолимпик. Много и слабяли да не взимате оземпик. Не искам да си тик-ток, искам да си тик-тик. Снимките ми без шапка се пращат като чик-пик. Просто идвам да нахраня пилетата. Те си питат сиритата как се прави лириката. Стоят дъкфейс, много хора се изпатиха. Да влизам всяк текст, излиза математиката. Не съм бриколаж, мочи предпочитам практиката. Винаги с такта и това ми беше тактиката. Ей ми пътя с мляко, защото искаме галактиката. Слава компилишън, как се гълтате граматиката. Лятната афера я превърнах в ежегодна. В индустрията влязох по пътека пешеходна. Гледам чуждата чиния, такъв ще си бодна. Ай защото ведма да са в чаша и да е водна. Не съм Субърма, научих твоята физика. Толкова с БМВ-та викам хуче и лизинга. Няма тигля кредит, ако трябваше съм стачия. Като нямаш кога правиш, викаш, че си по задачи. Лекувам късогледство, такова не бяха виждали. Питай ме дали съм Борис, за не Борис дали. Ако си успешен, тук черен като сажда си. Високо среден пръст, имам хейтери, угаждам си. Казвам ти какво ще стане като хвърлен пъп. Моята порежа, ама правя сама тъп. Като вляза чуваме, много ета, има химия. Играя го мега невъзмутимия. Само бизнес, никакви чувства, аз съм Борокоп. Рядко пускам мъкът, пусна, знаеш, че е много топ. Целия съм в черно, шот, нали съм много поп. Чувам бита, пиша в Google как се прави молотов. Тук е джунери, енерги, лета все едно Мароко. Забивам дарца на тавана, целя на високо. Много се изнервям, някой кът ми каже споко. Мой, че аз не съм на рейти в колони като судоко. Просто идвам да нахраня пилетата. Те си питат сиритата как се прави лириката. Стоят дъкфейс, много хора се изпатиха. Да влизам всяк текст, излиза математиката. Не съм бриколаж, мочи предпочитам практиката. Винаги с такта и това ми беше тактиката. Ей ми пътя с мляко, защото искаме галактиката. Слава компилишън, как се гълтате граматиката. Пъти причината да ни ухапе Папагала е много по-проста, отколкото си мислим. Ние му казваме следното: аз не се страхувам и мен не ме боли, когато ти ме хапеш, така че е безсмислено да го правиш. И в един момент Папагала спира да го прави, защото не вижда реакция от това.